Здравейте! Днеска е първото видео на Minecraft. Така, днес ще бъде с субтитри, защото гласа ми е болен. После ще му четете субтитрите и ще слушате тази музичка. Днес обаче ще търсиме Мисля малко поговоря, гласа ми е болен, не питате защо. Така, това ни е музея тук. Може видите, това са риба балон. А тук са аксолота, не питайте колко беше трудно, трябва да ги докараме. Сьомга, октоподи, делфичета и траудер и два траудера. Три. Трябва да са три. Да, три са. Отиваме нагоре. Може видите. Така, който го направил, ще го бъде после. Виждате, може да видите тези малки същества. Пешовци са вече. Още един пешо. Още един. Това е пешо. Много трудно го заключихме. Пешо. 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 И пешо. Имаме само един дилер модови. Така. Не знам защо, обаче когато скоча върху някой животно с нече така. Так ще беше спроща добро. Който влезе първи като стане дома, ще му дадеме безплатна броня, която не е при мене, а на другия ми профил, в който мога да вляза и да си я давам. И сега идвам. Айде не, добре. Котки. И сега. Ето, може да видите, че си ги дадах. Сега ще ви покажа окарбокса. Ето го. Можете да видите броня, гир, тотем и
Единственият стак с 4 голни ябълки. И сега се връщам чак. Върнах се. Така, ще отида да си взема едно легло, защото ви моето си го гледа. А също така, това тук са и фермите. Това тук още ще да е клипър ферма, много се провали. А хейста, заради биха до там. Това малко може да помайна. Ето, имаме и много неща. Ето, тук имаме Iron Golem ферма, вижте колко. Така, това доста ще ме знам. Може видите. Тук това като да храним кравите малките пода тук и като пораснат, изчискаме ръчката, тук както виждате са. Който джойне, му даваме все пак доста неща, така че който е първия е печеливш. Тук имаме ферма, доста неща е малко взето в този. Но най-модерното за мен вече, тук са координатите, не знаеш, що голяма ферма. И там отдолу, сигурно ако не сте забелязали, може видите, че имаме замък. И сега ще отидем. Ще обера чак толкова литрата. И от тук, както ви виждате, ще вземем точно това легло. Имаме малко лаборатория, но няма влезем, защото още не е готова и няма вода. Ладно, защо съм толкова бърз? Не знам. Сигурно е лак. Ще пробвам го оправя, след малко се връща. Благодаря. А реши да изляза и пак да вляза. Нека ви сега дали се оправя. Да, било е просто бък. Ох, сега ще ходим да спиме и след това ще ходим. Също така, тук имаме малка ферма за животни и няколко кефи тази статуя да казвам, но според мен много да се получи. Това са броите. Така ще сложа това тук и една честа. В 192 левел съм. Както може видите. Но за къде я тръгнем? Според мен ще тръгнем на тук. Вичай. Савана. Добър знак, саваната. Ще тръгна малко по тук, защото...
Dość wali trasie. Ако знаете някакви трикове за Minecraft, казвайте ги, моля ви се. И искам да кажете дали Seed Base или някакъв мап за сидове, където може виж какви неща има. Чит ли е? Ладно. Видят ли как ми се свини мишката, дори не е марнах? Никъде. Няма малко на съчаст. Но тук има продължение. Добре. Имаме някакъв час. Оху, елитрата скоро ми се чупи. Трябва ми доста XP. Се върна като си оправя елитрата. Така, готови сме да легнем и да спиме. Не намерихме за сега Бяла гора. Отидахме да убиеме малко мобове. Но се върнахме горе-долу май на същото място. Не бях си го отбелязал.
Прави си е литрата. Не е напълно, ама... Какво се направи? То не може всичко напълно. Значи някъде тук свързе, трябва да има Бяла гора. Трябва да има просто. Моля се да има. О, чакай. Няма днеска да сме пожарникар. Защото просто не искам. Бяла гора се моля. Ако не намерим Бяла гора, другия път ще продължим, защото ми остава вече 19 минути. Горе-долу, аз горе-долу 1 час търся неща. И излязах от тача и май няма да намериме. Не искам видеото да е чак толкова дълго и заради това ще благодаря доста на хората, които могат да спомогнат с нещата. Както знаете, има бъгове в Майнкрафт, не всичко е наред в Майнкрафт, но се моля просто да последния пъти летя и да намеря някаква Бяла гора. Или после савера ще търсиме. Не. И май няма. Сега ще проверя само сина. И ще проверя дали на някъде има. Опа. Сина. Сега ще го копираме. Сега ще отидем в... Дали някъде наблизо има? Явно сме го имали. Нашата къща е на 0-0. Така, нека въведем нашите координати на къщата. Нула. Тук е спавана. Тук би трябва да има. Значи 83 4 803 4. Сега ще го провериме. Ще спра малко вилата паза и след малко ще джа. Накрая го намерихме, записахме с координатите и може би го намерихме след 5 часа търс. Така спирам клипа до тук. Ще видим другия път. Този път заедно.